Тино? Добре, чудесно. Заслужава печат според мен на Тино кучето и рисунката. Много е хубава. Тук виждам Спонж Боб и Патрик. Да. Добре, и то е хубаво на Криси. Коя е Криси или момче Криси? Не знам. Така, тук виждам и една Рапунцел сигурно на Антония и тя е много хубава с кулата й. Добре. Тук има много геройчета, много опити, всичките са сполучливи. Само малко цвят трябва да им се добави, липсва и цвят. Би добавил, за да стои завършено. Макс обича да рисува пейзажи. Този е Макс. Макс, добре. Макс само добави едно някакви животинче или човек така да ходи тук из пейзажа. Червената шапчица. И тя е нарисувана страхотно. Позата ѝ е чудесна. Може да се добави един вълк, който наднича зад храст, примерно. Успях да направя. Това не знам дали... Дарина. Добре, те са стерили са с Антония, може ли да? И тя е страхотна. Общо взето печати на всички. Всички печелят. Печати са единствено, което трябва да ви кажа е да не спирате да рисувате. Само това трябва да ви кажа. За всички ще не се сложим отказвайте, не печати. спирайте. Само по-добри ще стават. Благодаря. Благодаря и аз.